Какво обичаш да готвиш? Обичам да правя мусака. Вики, всъщност, няма нищо общо с Бог. Той просто е най-добрият ми приятел. Не съм сигурен, че тя е момиче по твой вкус. Просто не. Това да не го отвлича. Компромиси не мога да правя. И живота е пред мен, бъдещето ми е пред мен. Ергенът. Тази вечер, 20 часа, BTV.